17:05. Кулагин вече е у дома си и в продължение на часове обживява наново своя VIP апартамент. Когато и последният серум вече е на мястото си, в целия си блясък, ексцентрикът е готов отново да изгрее на сцената. О, той излиза да ловува. Не, бързикам се. За тук се облекам. Какво съм облечен днес? Не, да гледаш, питай ме просто. А, да питам. Да. Ще опитам да познам. В екипа на дете, което тренира за парашутист. FJ, питай ме в какво съм облечен днес. Кажи с какво. Това е лек автомобил. На втора ръка. Това е новия лав. Новия лав е това сега. На втора ръка. Нека го запомнят всички отвънка, които гледат. Гениално. Искаш ли такава, Филийка? Не, благодаря. Не, аз не мога. Хапвайте. Ико. Два леки автомобила, обаче на втора ръка. Или как? Или... По-скромните. По-скромни. Да. Еми хубаво, щом ти достави удоволствие. Нали това е живота ти? Аз се забавлявам с това нещо просто. Добре. Щом си намерил такова хубаво забавление. Бе, това време нещо много се разваля. Много рано. Здравейте, момичета. Идвай с нас. Питайте ме с какво съм облечен днес. С какво си облечен, Валео? В далек автомобила. Не е нормално. Забавлявай да се. Трябва да тренираш. Това е новия лав на века. Сега го измислих уникално. Наистина. Новия лав на века. Направо. Отвънка всички ще поудеят. Не, само дето не се скъса да го храни колагина, а са си почти гърбите сега. Са ползи ли при нея? Много хора се огъват. Аз винаги съм имал това притеснение в себе си, че дали не съм станал твърде мек, твърде толерантен към хората, твърде много съм си повярвал в тия неща, нали, че трябва да се дава шанс, че трябва да ходи и така нататък. Предпочитам мирните отношения. Обаче стана ли въпрос за това да си кажеш думата и да тежи, нали, тая дума и си кажеш, нали, не, виж сега, това не е окей, няма да отстъпи, какво ще да стане. Кога ще направя веждите? Когато кажеш, с какво ще ги правиш? Имам аз едно специално. Отивам да легна, заболя на главата, ще пиди на ебани лева. Нещо ми се по спинка. Уръчасаха ме пак. Днес опитите на Кулагин да се внедри в компанията на съквартирантите се оказват неуспешни и той блаженно прекара почти целия ден в сън. Но името му продължава да се споменава от уста на уста и всички щателно следят за промяната. Днес как ви се стори? Вчера. Кулагин. И той цял ден спи, как ви се стори? Променен. Пуснах Наско да се обръсна в банята и веднага не мокна за това 10 минути. Попита, искаме ли принцеси? Боже, дай, после теж да кажа с една седмица. Какво бе, Мира, нали ти направи принцеса? Да. Това промени нещата. Предпочитам да умра от глад, когато да вземат него. Казвам просто, че това все пак е някаква промяна. Не вярвай. И пък... Умисъл. Естествено, че е за смисъл. Лякаш ли ти? Ела да си говорим. Ела да си говорим малко. Утре. Ай да, утре. Ай, лека. Лека нощ, искам да останеш. И аз искам. Защото пък и без тебе направо ще стане тук. Мислиш ли? Да. Ти внасяш красота. Меси. И доброта. Мишко, я ги не пуска, обаче.
пита дали ще си ляга. Така ли? Да, той е такова. Иска се отборник. Те да седне тук и ще я ставам. Да. Мамка му. Нали? Лека нощ. Лека. Наси, ти имаш ли приятелка? Айде да ходим. Мияй. Лека нощ. Лека ви нощ. Лека нощ.